На кой отговаряме? Какво пишеше? На сладки! Колко ти благодаря! Мира, ти не си добре. Да се разтегна малко. Аре по един бенгалски огън за специалния човек. Защо си анониме? Не мога да разбера. Защото няма аз явно. За какво да ни пиш комплименти да не анонимен? Половината са така, бате. Защото са тъпи. Разумей? Вика, защото са тъпи, дай. Yes, motherfucker! Само че му задъна дръжката и ще го държа така. Що? Защото няма какво да правя. Вътре. Какво я? Аре, запали си, какво го държиш? Моето... Не те удари. Не ме удари. Нова година ще празнуваме с мама и тати. И наргиле също. Наргиле, батка, якото е. Ще падне това. Do you wanna fuck me? Yes, I wanna do. Аз съм муда като Мира, брат. Брат, не сме Мира, аре, да бием